Свидетели сме на първата прашешка състезание в Майнкрафт. В зеления коридор се намира VIP Нико, а в червения коридор екстреминатор 99. В синия коридор са привържениците на прасетата и малко вилледжери за подкрепа. Така, старт ще дам, след като натисна тази ръчка. Готови ли сте? Готови. Готови. И начало! Виждате, екстреминатор набира много рязко. Да видим в зеления коридор какво стане, какво? Давай! Залаганията посочват, че 65% от заложилите са заложили на VIP Нико. Но ще видим дали този процент ще се промени до края на играта. Напомням ви, че в червения коридор е екстреминатор 99, който води с една обиколка, а в зеленият коридор се намира VIP Нико, който спечели предишните прашешки състезания. Така. Втора обиколка вече. Има недоволни от привържениците, виждате как напират да излизат. Така, драги зрители! Какво се случва? И победителят е екстерминатор 99. Съжалявам за заложилите, но такава е играта. Това беше всичко от първи кръг. Очакваме ви във втори кръг. Така, виждате, аз съм участник сега в следните игри. И да видим дали играта ще започне сега. Атака! Ето го повежда, тук го отворил. Този човека с камерата. Отвънка някакви зомбите се преследват. Но също така VIP Нико не губи зомбита ви гонат между другото. Ето, виждате, зомбите ги гонят. Да видим какво ще стане. В момента води, тук го отворил. VIP Нико е възпрепятстван от зомбита. Ники е прецакал. Така, VIP Нико виждате. Може и да не виждате. Така, това коя обиколка ви е? Втора. Аз съм печели от първа. Атака! Да видим, да видим! И мисля, че... Победителят е... Тук, не, има още една обиколка. И ето, виждате, ни VIP Нико беше възпрепятстван отново. И победите в вторите годишни надбягвания с прасета е тук го отворил. Само ако ще публика. VIP Нико нямаше късмет. Аз затвори тия врати. Отвори. Мене не си. И това беше всичко от нас. Надяваме се да са ви харесали. Тайната е в подправките и малко прашешки изпражнения. Аре са!